представител на РИО Перник, която ще прочете поздравителен адрес от министър Коларова. Обръщение на министъра на образованието и науката, доцент Румяна Коларова, по повод първият учебен ден. Уважаеми съграждани, учители и родители, 15 септември, денят, в който България тръгва на училище, денят, в който всички ние отново се отправяме към училищния двор заедно с нашите деца, за да ги въведем по един дълъг и нелесен път. Този път обаче трябва да гарантира както тяхното израстване като личности, така и общото и сигурно бъдеще на страната ни. Образованието ще се превръща все повече в условия за успех и развитие за всяко семейство, град, община, страна. Скъпи родители, обграждайте децата си с обич и грижа всекидневно. Училището започва от добрата и сигурна семейна среда и остава непълно без нея. Подкрепяйте своите деца както в успехите, така и в трудностите по пътя им на израстване и усъвършенстване. Личната ви родителска подкрепа и ангажираност са необходима и незаменима опора на българското училище. Скъпи учители, вие най-добре познавате трудностите на нашата образователна система, която далеч не е съвършена, а напротив, нуждае се отдавна от съществени реформи. Въпреки това, вие продължавате да стоите на мястото си и да изпълнявате своя дълг. Защото да си учител не може да бъде просто професия. Това е призвание. Скъпи ученици, знам, че чакате днешния ден с вълнение и най-вече с притеснение. И трябва да съм напълно честна с вас. Не мога да ви обещая, че ще ви е лесно. Но хубавите неща не стават лесно. Напротив, те имат цена. Много труд и усилия. С тях трябва да надмогнете най-вече себе си. Учете за живота, а не просто за училище. Плодовете на своя труд ще берете обаче едва след години. Не спирайте. От тук нататък се стремете пътят ви да бъде само напред и нагоре. Уважаеми госпожи и господа, в рамките на краткия мандат на служебното правителство на Република България се поставих за задача да направя всичко възможно, за да започне навсякъде в страната новата учебна година при нормални условия. Радвам се, че навсякъде училищата ще отворят врати, въпреки последиците от природните бедствия. С това кратко време, обаче аз и моя екип се стремим и да осигурим развитие на българското образование и по-добри предпоставки за неговото финансиране. За целта завършваме подготовката за стартиране на новата и оперативна програма под името „Наука и образование за интелигентен растеж“. Тя ще бъде първата програма с европейски средства, изцяло насочена към сферата на образованието и научните изследвания у нас и ще се управлява от Министерството на образованието и на науката. Надявам се на обществена подкрепа, за да се превърне тя в добра основа и за следващото управление на страната ни. Нека всички обединим усилия за по-доброто бъдеще на нашите деца. На добър час, когато България тръгва на училище.